точно една седмица след края на Европейското първенство по културизъм, тук на гости пред камерите на Боди Конструктор е Живко Петков и треньора му Димитър Атанасов. Здравейте, как се чувствате една седмица след състезанието? Здравейте, чувствам се страхотно. Аз бъднах една моя мечта. Все пак не е първото място, което нали, гонех като цел, но знам, че това никак не е малко. И чувствам се страхотно, благодарение на моя треньор. Смятам, че сме един страхотен екип. Това е спорт, принцип, който нали, е индивидуален, но според мен той е спорт, който нали, трябва да сте екип и отбор. Преди да започнем да говорим подробно за самото състезание, искам да ни разкажете малко повече за цялото събитие, въобще пътуване, настаняване, организация на европейското и след това вече и самото самия подиум. Може да кажеш някакво думи? Ами, както всичко, което е свързано с България, така и тук отново не беше на ниво. Като отбор ние бяхме настанени в най-въобще възможен хотел, най-отдалечен. Липсваше храна, която е подходяща за културисти. Знаем, че последните ни при състезания трябва да се яде без сол, да няма натрий в въглехидратите, в месото. Такава храна не беше предоставена. Те бяха подготвени повече състезатели, тъй като, както се казва, те са гърмяни зайци. Аз съм ги предупредил моите момчета и момиче да си носят храна. Условията не бяха много добри. Нямаше дори транспорт до осигурен нито от летището, нито от хотела до залата на събитието, но това са подробности, които не могат да покажат влияние върху нашето представяне. До някаква степен, когато има наличие на различни нерви и емоции, това може да се отрази на формата на състезателите, но тези неща ние ги предвидихме, така че мисля, че това не е оказало влияние върху нашето представяне, представяне на момчета и момчета на целия национален отбор. По самото състезание организацията беше на ниво, бих казал, че по-добро ниво, отколкото тук и на Балканите, но има и своите слаби страни. Тъй като все пак говорим за една огромна масовост, имаше може би 3000 човека атлети, големи категории, по 30, 40, 50 човека в категория. За да бъде организирано всичко това нещо, малко се получава лудница, но мисля, че беше на ниво, нямаше състезател, който да е пропуснал своята категория, както се случва това нещо в България. И съдийството вече не искам да го коментирам, там е вече субективен фактор и така. Преди да стигнем до съдийството, разбрах, че за малко ти да изпуснеш своята категория. Ами да, имаше нещо такова. Значи, в принцип, състезанието започваше от 3 часа, като нали, аз съм 90 кг, преди мен има няколко категории, ние отидахме в 3 и бяха минали 2 от категориите. Нещата станаха много набързо с зареждането, защото нямаше време за зареждане, нали, там последните минути при сцената където, но ние бяхме подготвени доста добре с зареждането специално. И това не оказа влияние на формата и ни пече да взема. Даже бих могъл да кажа, че това стана наша услуга, тъй като в Пловдив имаше много по-голямо закъснение, 2 часа и Живко заграяваше зад сцената 2 часа, което да, той направо се тренираше, което малко се отрази нали, на вече на финния детайл на неговата форма, докато тук той излезе в максималния си вид. Нали. Макар че това не е оправдание, защото в Пловдив също беше в най-добра кондиция. Но това не се вижда нали, по този начин от някои хора. Много съм доволен от представянето му. Формата, която постигнахме, беше уникална. Може би най-добрата кондиция на състезател, който беше в тази категория и в другите категории. Като имаме предвид, че неговата категория за бъдеще най-вероятно няма да бъде 90 кг. Взехме наистина максимума от представянето си. Мога да кажа за също, че не искам да коментирам другите колеги нали, от национален отбор, но мога да ги само адмирации да изкажа към това, което са постигнали. Мисля, че се представихме достойно и представихме достойно България. Слушайки те, искам ти задам много въпроси на двамата. Заговорики за Пловдив, ще почна от там. Ти се класира на почетото трето място в Пловдив, а пък на европейското на второ. Как стана това нещо? Подобри своята форма за тази една седмица драстично или просто България са много по-силни, отколкото в Европа? Да, значи правихме магически тренировки с моя треньор. За една седмица аз станах втори в Европа и трети в България. Не разбира се, просто съдисто тук няма какво да коментирам България. Резултатите са на лице, че съм щастлив и не искам да ги коментирам тези неща. Гледаме напред. Следващата категория гоним 95-100 кг. И така. Следващия въпрос е точно за категорията. Ти 2 години участваше на класически културизъм, сега се появяваш на културизъм. Това нормалната стъпка ли от класиците човек да премине към културизма?
Еми, според мен и моят треньор, да, защото културизма е нещо, което трябва да вървиш напред, трябва да се развиваш. Класическия културизъм при мен беше една бариера, защото аз, за да влезна в категория, трябваше да свалям много килограми, от които и мускулна маса трябваше да свалям. Това са крачки назад. Идеята при нас е да се развиваме, да качваме мускули, а не да ги сваляме. И затова крачката напред е културизма. Доста смела крачка е това нещо, мога да кажа, тъй като много хора подценяват класическия културизъм, той за мен е много по-труден от културизма, тъй като там трябва да се съобразиш с много неща и да гледаш кантара и не само формата си. Аз също като състезател съм преминал от класици към културизъм, затова със Живко знаех какво трябва да правя, при положение, че аз го познавам от много години, той когато се почна състезание, сме били приятелски отношения и знам какви диети е правил той, как се е готвил. И ми беше по-лесно да направим тази прелюдия към културизма, макар че той дойде при мен след завършване на един основен период от 93-4 кг. И моята цел беше да запазим тези килограми до край, като само подобрява формата си, което вече тук е тънкостта в културизма. Докато при класическия културизъм, освен да гледаш максимално добра кондиция и форма, трябва да гледаш кантара. Тук и той всъщност имаше да сваля още преди над 10 кг, около 10 кг, както и други мои състезатели се е случило това нещо. Ти не можеш да излезеш в най-добрата си максимална форма, когато сваляш изкуствено тези килограми. Да. Така че наистина смело е решението да пристъпиш от класици към културизъм, защото състезаваш с състезатели, които имат повече опит, по-ниски на ръст обикновено. Но това е стъпката напред. Когато си във форма, можеш да победиш абсолютно всички. Така че не би трябвало всеки, който иска да започне от някъде, нека да започне от класически културизъм и да не се страхува да премине да направи следващата крачка. Най-важното нещо в този спорт е да гониш кондицията. Това е най-трудното нещо. Обеми се правят лесно, качеството се прави трудно. Разкажи ни малко повече за това как гоним кондицията преди състезанието в последната фаза на подготовката. Значи, първото, което е, Живко беше правил диети, които са съвсем различни от това, което беше тази подготовка. Той преди е използвал диети с почти никакви нулеви въглехидрати, мазнини. Тази подготовка аз заложих на умерено ниски въглехидрати, разреждане, зареждане, стандартни неща. Формата му се подобраваше, може би, с седмици, с дни. Всичко беше, мога да кажа, че тук е много важно дисциплината на самия състезател. Един състезател трябва да слуша треньора, но и треньора трябва да се слуша в организма и тялото на състезателя. Живко живее в Стара Загора, съм в София. Връзката ни се осъществяваше посредством телефон и чатове всеки ден. В рамките на 4 месеца, 120 дена, всеки ден сме прекарвали средно по 2 часа в разговори с него. Той ми е пращал снимки винаги, когато съм го искал. Сутрин, вечер, след зареждане, крайно разреден, за да мога аз да реагирам. Опознал съм тялото му такава степен, че може да го познавам по-добре от моето. За да знам как той реагира на сол, на въглехидрат, на всяко количество храна, на кардиото и така нататък. Седяхме нещата много пипкаво, тъй като имахме да изпълваме тази категория, нямахме много килограми толеранс. Много състезатели свалят по 10, 15, 20 килограма, когато от основен до предсъзнателен период. А той ги държи до последно. Това е тънкостта. Всъщност няма тънко за постигане на максимална форма. Той тренираше с висок обем, тренира много. Аз не съм променил стила му на тренировки, само от време на време коригирахме сплита, тъй като щом той е достигнал развитие на мускулната си маса, дошъл с 10 на над 20 кг, може би мускули отгоре, няма нужда да променям стила му на тренировки в предсъстателната подготовка, сравнение с тази с основния период. Но съм гледал неговите силни и слаби страни, макар че той и слаби страни няма, по-скоро да изчистиме, да бъде максимално компактен отпред и отзаде, защото някои хора казват, че той е генетик с най-релефния задник и така нататък. Всичко това нещо се постига с изключително много дисциплина. Той е до запетайка изпълнявал диетата, кардиото, питал ме е за най-малкия детайл. Колко вода, колко сол, колко грама, всичко. За дъвки може да му попита да замедрява въпроса дали трябва да дъвчене. Уникален професионалист и спортист, той това няма да ви го каже, но аз ще ви го кажа. Изключително удоволствие да работиш с такъв човек. И мисля, че той е един пример и модел за подражание, тъй като след представянето в Пловдив не сведохме глави и продължихме напред и за 2 седмици успяхме да постигнем още по-добра форма и заслужено да стигнем до вице-европейската шампионска титла за Живко, което е едно страхотно постижение за нашия културизъм. Може би най-доброто сред неговите колеги от културизма. И
смятам, че сега всички специалисти трябва да са доволни от... Така е. Кажи ни ти, освен дисциплина и постоянно следение и тясна комуникация с треньора, слушане на неговите съвети и изпълняването им, какво друго е необходимо, за да станеш вице-европейски шампион по културизъм? Най-важно според мен е дисциплината. Това е най-важното. Трябва да си сигурен, че го искаш това нещо. Трябва да си отдаден на това нещо. Треньора е това, което каза за преминаването, нали, от класическия културизъм в културизма. Това смятам, че ми изиграли. Тоест, беше от голяма полза за мен, защото това наистина е много по-трудно, отколкото културизма. Двете неща са корено различни. Класическия културизъм се стига до много големи крайности, доколкото при културизма при тях ги няма. Както казах, при класици трябва да се свалят мускули, както знаете, това е много трудно нещо. При културизма подготовката на сравнение с предните подготовки беше песен, за което искам да благодаря на моя треньор. Не мога да кажа, че беше нещо уникално лесно, просто правя сравнение с предни подготовки, няма такъв глад, преумора. И затова съм говорил с него да ме коригира в тренировките, в храната, защото там аз съм малко краен, намалям храната, увеличавам тренировките и така. Добре, разкажи ни малко повече за конкуренцията на подиума в Европа. Конкуренцията беше доста силна. Първоначалната ми реакция, когато видях момчетата, които бяха, нали, срещу мен, стреснах се, честно казано. Но аз нямам реална преценка. Аз винаги съм така, когато излезна при състезание и видя конкуренцията, не мога да преценя хората срещу мен дали са в по-добра форма или не. Това се вижда вече на сцената, когато светнат прожекторите, влезем в пода всичките, нали. Там мога да се прецени реално. Конкуренцията беше доста сериозна. Както видяхте, първия в моята категория стана абсолютен в европейското състезание. Така че конкуренцията наистина беше доста добра, което за мен може да говори само на хубави работи. Ами, мога да кажа, че аз, когато Живко излиза на сцената, гледам само него. Стягам се заедно с него, защото важно е, когато излезеш на сцената на такова състезание, независимо дали си в първа линия или отзаде, да си максимално винаги в добра поза, заел, стегнал абсолютно всичко, защото това се набива на очи. Имаш много малко време да направиш впечатление. В категория са 20 състезатели, които са доста опитни, с международни успехи на частни турнири, на европейски първенства, ти трябва да покажеш това, което имаш. Аз знаех, че той ще влезе в щицата, защото той беше наистина в най-добрата кондиция, но не съм огледал преди да погледна вече снимки, клипове и така нататък. Достатъчно добре неговата конкуренция, но нямаме никакви претенции спрямо класирането му. Беше абсолютно реално. Състезателя, испанеца, който стана шампион и абсолютен шампион, имаше, той е по-нисък на ръст, има малко по-добри обем, нямаше такава кондиция, но имаше хубави форми, добро силищно поведение. И мисля, че Живко в нова категория, 95 кг, може да побери този състезател. Той беше на сцената, беше 88 кг, той не беше изпълнил категорията си. Тъй като решихме да направим много добра форма, много на това да заложим, не толкова на раздути обеми. Мисля, че това се търси на международния подиум. Наистина много фина обработка и форма. Това е нещо, което на него му помогна. Срещу поведение е страхотно, усмивка, настроение, стяга се и нямам никакви забележки. Просто наистина, когато състезателя е крайно мотивиран, както е той, и има понятие, защото той вече има доста сериозен опит. Сериозен не, но има доста опит по състезания. Знае как трябва да се държи на сцената. Това е второ негово участие на европейско първенство. И той стана, тогава е бил четвърти, сега стана втори. Също искам да кажа, че на хората, които не се класират от първия път добре на европейско първенство, да знаят, че там, когато им точно заради това, че има много състезатели, трябва да продължат да се явяват на това състезание. Най-добрите ни шампиони първите години не са били оценени. Трябва да има една разпознаваемост, трябва да името ти да го извоюваш на сцената. Не винаги ще се влежи твоята форма. Имаше много ощетени дори от нашия национален отбор. Каза, че ние българите много ревем, но това е сцената. Трябва да не се предаваш, да продължаваш да се бориш, да дигаш главата, да покажеш още по-добра форма. На лоби ние не можем да разчитаме, тъй като ние нямаме лоби. Както нямаме абсолютно никога подкрепа, нито от нашата федерация, нито сред другите държави сме, кой знае колко много толерирани. Но когато и създател в добра кондиция, както него, дава всичко от себе, той ще бъде оценен рано или късно. Добре, като за финал, кажете ни какви са вашите планове за края на годината и съответно за 2017 също.
плановите са почивка сега. След нея следват отново основни периоди, качване на мускулна маса и следващата категория, крачка напред. 95 или направо 100? Ами, не мога да гадая, но предпочитам да е 95, защото много ми ще ми липса работа с него, аз искам да се работя с него и повече от една година пауза ще ми стане вече прекалено много. Харесвам да работя с него, надявам се, че следващата сцена той ще излезе на 95 кг. Стъпка по стъпка няма бърза работа в културизма и спорта. Бързи стъпки няма. Ние от Body Constructor ви желаваме наистина успехи. Също така на 95 да повторите и този път с една позиция по-напред да се класираш на европейското. А разбира се, вие, скъпи зрители на Body Constructor, продължавате ни следите, тъй като Body Constructor ще продължава да отразява както всички български, така и всички чуждестранни състезания. Искам да благодаря на хората, които бяха до мен и им помогнаха, за да осъществя тази моя мечта. Главните ми спонсори – Harmony Suites и Делчо Колев, който е моя главен спонсор. Също Диана Запрянова, Георги Петров и много други хора. Всички близки, приятелката ми, моят треньор. Ужасно са хората, извинявам се, ако пропусна някой. Също искам да благодаря на Fitness Fast Food Arni, които помагаха за моята подготовка и се грижиха за моята храна. Извинявам се, ако пропускам някой.